Това ден продължава. Елена Поптодорова, бивш посланник на България в Съединените американски щати, е на пряката ни линия. Здравейте, госпожо Поптодорова. Здравейте. Не знам, имахте ли възможността да гледате разговора ни с Кристиан Вигенин от БСП. Обобщавам информацията, която вчера беше ясна, конкретно за искане на БСП да се прекрати ваканцията на депутатите и да се извика на изслушване професор Тодор Тагарев по отношение на Черноморския ни флот. Засилването на подкрепата от НАТО. Застрашава ли това националната ни сигурност? Такива са опасенията на левицата. Чух тази част от разговора ви. Разбира се, от новините знае, че е отправено такова искане. И да кажа първо нещо, по което е съображение или по-скоро констатация по принцип. Разбира се, че трябва да бъдат информирани комисиите в парламента. Разбира се, че правителството трябва да работи много пряко и много постоянно с Народното събрание, защото там са неговите най-добри съюзници. То там идва подкрепата на правителството. Сказвайки това, веднага искам да кажа, че няма никаква спешност, която да налага да се прекъсва ваканцията на народните представители, да се създаде представа за извънредност в обществото, за някаква неотложна, едва ли не надвиснала заплаха и риск на държавата, за да не се изчака една седмица. Разбирате ли, става дума за една седмица, докато народните представители се върнат обратно в пленарна зала. И това, разбира се, лесно обяснимо, просто кампанията за местните избори вече е в ход, но и извън това се търсят, за съжаление, и по такива важни въпроси, като националната сигурност, несъществуващи поводи да бъде държано на ногти правителството и да се създава, както казах, определена представа в обществото. Значи, това, за което става дума в момента, напрежението в Черно море, необходимостта от укрепване на източния фланг, въобще не е новина. И аз искам да припомня на тези, които бяха при вас гости, на тези, които ще бъдат ваши гости, на тези, които слушат и гледат, че още от миналата година тази теза вече не просто е обсъждана, а се взимат решения по нея в рамките на НАТО. Нека да припомня, че още миналата година, по време на посещението на полският президент Дуда в София, самият Румен Радев обяви, че има пълно съгласие с Полша по необходимостта от укрепване на източния фланг на НАТО и засилване на отбранителните способности. По-рано тази година бившият вече служебен военен министър Димитър Стоянов участва в срещата на държавите от източния фланг на НАТО, така наречената група B9, Букурещ 9, където се подписа съответна декларация. И отново той заяви на всички нас, на българската аудитория, че решенията, които са взети, сочат на там, към укрепване на източния фланг на НАТО. Така че каква изненада има... Кажете ни още нещо. Министър Тагарев продължава да върви по тази линия, защото вече стигаме до конкретните решения, до конкретните мерки, защото междувременно Русия успя с агресивни действия да наистина да предизвика напрежение в Черно море с, вие посочите, обстрелването на кораба, излизането от зърната сделка. Да не забравяме, че тези тъй наречени военни учения, които Русия обяви в деня след като излезе от сделката, продължават много по-удължен срок от време, което също е противно на установените международни норми. Кажете ми нещо, което е хубаво да изкоментираме, тъй като беше повод на разговора ни с господин Вигенин. И то е, че тяхната позиция по-скоро е против допълнителната подкрепа от НАТО в акваторията ни на Черно море, защото това можело да се възприеме евентуално като провокация към Русия. Как отговаряте на една такава теза? С каква насрещна теза, ако е насрещна, разбира се? Вие пропуснахте да коментирате състоянието на военноморските въоръжени сили в Черно море в момента. Има тежък дисбаланс в полза на Русия. В пъти Русия присъства военно повече в акваторията на Черно море, отколкото държавите членки на НАТО. А да не забравяме, че сигурността на Черно море е свързана с националната сигурност на 6 държави. 3 от тях, Румъния, България, Турция, сме държави членове на Алианса, а другите 3, това е Грузия, Украина, Молдова, това са партньори на НАТО.
Тоест, те са обхванати в същия кръг, в същите параметри на сигурност. Тъй, че всички тези държави са еднакво изложени на риск от, пак ви казвам, този тежък дисбаланс в военното присъствие. Обстрелването на кораба е само знак какво може да последва, а и Русия заплаши с това. Аз тръгнах да допълвам нещо много важно. Русия фактически прекъсна, блокира търговските пътища на държавите, включително на България, в нейната извънредна икономическа зона. Като не само това, тя обяви, че всеки кораб, търговски, карго, какъвто и да бил той, който тръгне по този маршрут към Одеса, той ще бъде задължително проверяван и той може да бъде проверяван по начина, по който беше практически агресиран, ще каже и турския кораб. Направо един хеликоптер да им каца на палубата и да ги задължи да бъдат проверявани. До този момент очевидният провокатор в случая, изначално агресор е Русия. И непременно трябва държавите, пак казвам, тези шест държави, които са жизнено заинтересовани от укрепване на собствената си сигурност, да предприемат мерки съвместно с съюзниците от Алианса. И сега, разбирате ли, получава се една шизофрения. Ние сме силно разтревожени от това, че, ах, видите ли, ще има укрепване на капацитета, на военния капацитет по източния фланг на НАТО. А същевременно сме и много-много загрижени от това, че България не може сама да посрещне предизвикателствата за собствената си национална сигурност. Та нали същите тези ваши събеседници, оратори, тежко атакуваха ръководството на Военното министерство и в минали периоди за това, че всъщност България не успява да модернизира армията си, да укрепи капацитета и чухме го и във вашия разговор, за това, че не може да задържи необходимия брой военнослужащи. Значи, благодаря ви. От една страна, ние не можем, ние сме абсолютно така поставени на рисковете на хрумванията на Русия и на Кремъл, а пък от друга страна и не искаме да ни бъде помогнато да се защитим. Това е шизофренно, простете. Благодаря ви много за този разговор, госпожо Поптодорова. Ще видим, както казах и на финала на разговора с Кристиан Вигенин, дали ще се стигне до реалното изслушване по време на ваканцията на министъра на отбраната, професор Тодор Тагарев. Благодаря ви за този разговор. Сега правим рязък за въображение.